Добре, днеска аз ще го кажа как не излезете от, ако някой ти направи ключ на ръката ти. Първо, той ти, ако ти си в краката му, той ти направи един ключ. Той може да ти щупи ръката от тук. Не искаш това много позволиш да направи. Значи слизаш надолу, фащаш си по ръката горе, върпаш си, фащаш неговият карчол, отиваш малко отстрани, слагаш си правото на биза, дърпаш ръката, отиваш настрани и от тук може каквото си искаш да правиш. Значи пак, Иван ти направи ключа на ръката, тикаш надолу, фащаш си в него карчола, сложиш си кръка, настрани, скарай си ръката, настрани и може да си правиш каквото си искаш тук, верно ти кажа. Мисли много, аз много искам вие това да го харесате. Хала, аз съм